Здравейте във времето, отредено за така го правят жените в ефира на BBT. Аз съм Лора и ще ви призная какво ми каза един приятел. Че една жена, ако иска закуска в леглото, просто трябва да спи в кухнята. Знаех си, че може да разчитаме винаги на мъжете, това е. Но вие със сигурност може да разчитате на нас, ако искате един приятен следобед. Вижте темите и гостите днес. Останете с нас и този следобед, за да бъдете добре информирани и с добро настроение. В здравната ни рубрика заедно с дерматолога доктор Росица Денчева ще говорим за херпесите и причините за тяхното появяване. Ще ви разкажем и за предстоящия карнавал във Венеция и ще се повеселим с момчетата от група Грамофон. На финала ще ви покажем и как се правят перманентни вежди. Гледайте ни, защото си заслужава. Отдавна по целия свят се шири един мит, че жените се мотаем пред огледалото повече от необходимото и че сме прекалено суетни. Определено обаче това наистина е мит, защото данните сочат друго. Вижте ги в рубриката "Жените знаят, че". Докато мъжете спортуват, жените се интересуват. докато мъжете се забавляват, Жените четат и научават. докато мъжете се колебаят, Жените знаят. Няма как да не ви споделим информацията, която агенция Reuters разпространи наскоро, а именно, че за последните години броят на мъжете, посетили специалист за премахване на бръчки, е нараснал 5 пъти в сравнение с предишни години. В същото време тези процедури отчитат по-занижен интерес сред жените. Данните са предоставени от Американската академия за лицева и пластична реконструктивна хирургия след допитване сред 2600 специалисти. После кажете, че мъжете не са по-суетни от жените. Освен това, силните ни половинки дори си признават, че използват продукти за разкрасяване и отделят повече време от жените, за да се издокарат. Според данните, мъжете отделят средно 83 минути на ден, за да се изкъпят, избръснат, тонизират, да оформят прическата и да изберат дрехите си. За сравнение, на нас жените са ни необходими средно 79 минути, за да се приведем в безупречен външен вид, което е с около 4 минути по-малко от мъжете. Данните от анкетата разкриват още, че мъжете харчат само с около 1% по-малко средства от жените за продукти за разкрасяване. Започваме с здравната рубрика на "Така го правят жените". Сигурна съм, че темата, която ще обсъждаме днес, касае всички, защото поне веднъж всеки от нас е имал неприятен херпес и се е мъчил да го прикрие максимално. За причините и лечението на херпесите в следващите минути ще си говорим с дерматолога доктор Росица Денчева. Здравейте и добре дошли отново при нас. Благодаря за поканата. Наистина ли тази тема касае всички? Да, мисля, че касае... Поне смята се по данни на статистиката, че около 97 до 99% от населението е инфектирано с лабиалния тип херпес. Така че наистина касае изключително голям кръг от хора. Нека да кажем всъщност какво представлява херпесът. Ние го познаваме като кожно мехурче или раничка. Заболяване ли е или пък е просто козметичен проблем? По-скоро е заболяване, разбира се. Всъщност това са проявленията на носителството на вируса. Сам по себе си херпеса е вирусно заболяване, с което човек най-често се инфектира в ранна детска възраст. Като казвам ранна детска възраст, имам предвид обикновено възрастта някъде до към 5, максимум 7 години, когато е първата среща, първият сблъсък на организма с вируса, на херпесния вирус. Той попада в организма, предизвика тези първи прояви, които рядко са това, което ние сме свикнали като възрастни да виждаме върху устните си. В повечето случаи с множество ранички в цялата устна кухина, понякога в носа, възможно е да бъде върху бузите или други части. При най-малките деца. При най-малките деца. Да. Тоест, когато за пръв път човек се срещна с вируса, той протича значително по-тежко. След това преминава в неактивна фаза, но за съжаление остава в организма ни за цял живот. И вече по-нататък, в хода на живота на човек, той се активира само тогава, когато имунната система отслабне и допуска неговата проява на повърхността на кожата. Това е нещото, което мен най-много ме изненада, че веднъж, когато се заразим с херпес, си оставаме като негови носители през целия си живот. Но защо при някои, да предположим, че повечето от нас са имали този проблем, защо при някои се проявява по-често, а при други доста рядко?
Всичко е въпрос на имунитета и то на локалния имунитет. В много случаи има значение, разбира се, и общото състояние на организма, но и локалния имунитет. Има множество фактори, които могат да предизвикат пореден рецидив на херпеса. В большинството от случаите се знае, че когато човек има някаква вирусна инфекция или има бронхопневмония или някакво общо некомфортно състояние или тежко заболяване, много често вируса се активира, което е пряко доказателство, че всъщност под влияние на спад на имунитета, под влияние на другата инфекция, се активира и херпесната инфекция, която иначе си остава неактивна в организма. Нерядко обаче, да речем, след слънчево изгаряне се активира херпеса. Както си лежим на плажа, в един момент се появява херпеса и това е в резултат на силния ефект на ултравиолетовите лъчи върху кожата ни, които понижават имунитета на конкретното кожно място и водят до активиране на херпеса, който иначе седи неактивен в организма ни. Така, че можем ли хем да се излагаме на слънце, хем да се предпазим от появата на херпес? Слънцезащитните средства вършат ли работа срещу? Не, тъй като всъщност не е въпросът да блокираме напълно ултравиолетовите лъчи само в този им ефект по отношение на промяна в пигментацията. Те продължават да действат, за съжаление, така че силното, активното излагане по-скоро, с много голям брой слънчеви часове, се смята за един от рисковите фактори. Травма също в някоя зона, тъй като сама по себе си слънчевата травма пак е вид травма, но дори чисто механична травма в някои случаи може да отключи това нещо. Мисля, ако се ударим някъде. Да, този тип механично въздействие е възможно също да активира херпесната инфекция в конкретната кожна област. Добре, доста хора наричат това мехурче, което ни излиза на устните, стресница и го свързват с това, че ни излиза, когато сме в стрес или пък се оплашим от нещо. Има ли някаква връзка между стреса и херпеса? Да, наистина. Всъщност стреса е подобен на грипа фактор. Той оказва въздействие върху имунната ни система, като води до нейното относително потискане. Не става въпрос за някакъв гигантски срив в повечето случаи, макар че има би могъл да бъде много тежък, много сериозен стрес, да речем при смърт на близък човек, при някаква катастрофа. Много често човек срива напълно имунитета. Но в повечето случаи дори хроничният стрес, този, който е свързан с работата ни, с ежедневните събития в семейството ни, много често този стрес е достатъчен, за да активира един херпес. Така че това е логиката, заради която се нарича стресница. Както и много други заболявания. Да чуем зрител на телефона. Здравейте! Здравейте! Много интересно предаването. Аз ще кажа накрая само с 3-4 изречения нещо за херпес и ще го коментира госпожата гостенка. Значи херпеса, казахме, че за имунната система стреса, слънцето, снега, студовете, приумората, всичко това може да бъде една голяма бомба за имунната система. Тя преживява стрес и тя отреагира, примерно външно, най-обикновено по устните. Знаете, аз съм на 58 години, съвсем случайно, преди 15 години, една женичка ми каза: лед. Още когато почувстваме херпеса, не всички чувстваме как леко се надига на усничката обикновено, защото в носа не може. Леко е болезнена. Взимам лед в кърпичка и туширам. Това е нещо на типа, на принципа на кринотерапия, нали, на спадане на ниските температури. Да. Херпеса веднага ми се е туширал и просто на другия ден, само на същото място, гнойно не се появява, само започва кръвчица и просто приключва. Как се обясни нашата мила гостенка? Благодаря ви. Благодарим ви за това, че споделихте вашата рецепта. Сигурно има и други такива бабини рецепти. Какво мислиш за това конкретно и за тях? Да, със сигурност има много различни народни подходи към лечението на този тип заболяване. Това е свързано най-вече с факта, че много често се среща. В интерес на истината няма някакво сериозно и логично обяснение на това, че херпеса се потиска под влияние на ниската температура. Обикновено не се получава. Още повече, че при така наречената криотерапия се предизвиква локално възпаление в съответния кожен участък. Но тъй като това възпаление може в някаква степен да провокира имунната система, тя да реагира по-изразено, най-вероятно с това е свързана тази реакция. Но аз лично не бих съветвала хората масово да опитват да замразяват херпесите си. Принципно това не се смята за много адекватен подход, тъй като сам по себе си, още дори след първата си проява, с първото мехурче, херпеса вече е наранена кожна повърхност и едно такова допълнително травмиране, което е замразяване по същността си, но може да се възприема от организма като изгаряне, може да доведе до разширяване много изразено на съответната засегната кожна област.
Аз лично съм почитател на традиционната медицина с медикаментите, които имат медицински доказан ефект. Тоест, те са изпробвани в множество, в големи групи от хора, които имат конкретния кожен проблем и съответно на това знаем, че те наистина действат и действат при всички, при които се прилагат. Все пак да споменем така и другите популярни вярвания, защото истината е, че голяма част от хората се пробват, ако не е друго с тях. Обратната реакция не на замразяване, а на един вид изгаряне. Чували сме с нагорещена дървена лъжица, че се правят опити за лечение. Чували сте ви? Не съм. Не съм, очевидно, че не съм добре запозната с всичките народни техники. Чувала съм, разбира се, за третирането с паста за зъби, с екстракта, който се получава след изгаряне на вестник, с който се намазва зоната. Но аз лично не бих гледала сериозно на тези подходи и по-скоро не бих стимулирала никой да опитва да третира по този начин херпеса, при условие, че има сигурни начини, по които това може да подейства. Можем ли да си навредим, опитвайки се да го лекуваме по този начин? Можем, да, особено с тези затоплени и много силно изстудяващи вещества, можем значително да увредиме кожата и да оставим значителни белези след преминаването на самия херпес. Ние си заговорихме от самото начало за обикновения херпес, този, който най-често излиза върху устните, но по принцип колко вида херпеса има. След това ще продължим да си говорим за обикновения, но нека са запознати нашите зрители. Всъщност, ние по подразбиране започнахме да говорим за херпеса на устните. Той се предизвиква от обикновения човешки вирус, херпесен вирус, тип 1 и тип 2 съответно. Като в тази група се смята не само херпеса на устните, и гениталния херпес. В класификациите медицинските, разбира се, ги разделяме в двете големи групи – лабиален херпес и генитален херпес, но те се предизвикват от един и същи вид херпесен вирус, макар и от два различни типа. Тоест причините за появата са едни и същи. Абсолютно. И това, което малко се знае, и което е хубаво да бъде разбирано и човек да бъде наясно, е, че може да пренесе херпес като проява от устните си върху гениталната зона и съответно от гениталната зона върху устните и съответно да страда вече в продължение на десетилетия след това и от лабиален и от генитален херпес. Това може да стане по два начина. В большинството от случаите това става по полов път и гениталния херпес по принцип се приема като полово предавано заболяване. Но нерядко в резултат на невнимание е възможно човек да го пренесе с ръцете си, докосвайки раничката върху устните или мехурчетата върху устните и след това докосвайки гениталната зона, отивайки до тоалетна дори само, т.е. дори не е свързано с генитален туалет, е възможно вируса да попадне в гениталната зона и да даде същите прояви, но там са много по-болезнени и много по-широко разпространени, създаващи съответно много по-голям дискомфорт в живота на човек. По принцип, силно заразно заболяване ли е херпеса и как можем да го предадем на други хора? Начина на предаване на херпеса е чрез контакт. Контакт на лигавица, по която има проявата на заболяването, т.е. устни в устни или устни в генитална зона, при което съответно се пренася самия херпес. Заразен, доста заразен е, не би го казала като най-силно заразните заболявания, но е много важен начинът, по който се предава, т.е. за да се зарази човек е необходим близък телесен контакт. Това не може да стане, ако седите с някой, който има генитален херпес в една стая, ако лежите с него в едно легло или ако делите една маса, да речем. Няма начин това да бъде предадено. Ако говорим за обикновения херпес върху устните? Целувка или използване на общи прибори и чаши са начина, по който се предава обикновения херпес. Използване на общо червило, например. Това е съвсем сигурно, че е един от много директните начини човек да се зарази. Аз мисля, че неведнъж съм чувала да се обсъжда това дали мострите, които ползваме в магазините, по някакъв начин могат да ни донесат риск за инфектиране. И наистина, ако някой преди нас е минал, сложил е червило върху устните си, на устните е имало херпес, е възможно да се инфектираме дори по този начин. Така че всяко нещо, което влиза в близък контакт с тялото ни и след това се използва от друг, може да доведе до подобно заразяване. Вярно ли е, че можем да се заразим с херпес от някого, който дори в момента няма видимо кожен проблем върху устните херпес, но пък е носител на заболяването? Ако няма абсолютно никакви прояви, е по-скоро казуистично, т.е. в рамките на единични описани случаи, отколкото наистина да има реална опасност. Затова за този тип предаване на херпесния вирус започна да се говори в последните едно десетилетие или 7-8 години. И то предимно говорейки за херпеса в областта на гениталиите. И то е свързано най-вече с един период преди проявата на херпеса, в който херпеса вече е на повърхността на кожата. Започнало е активно да се дели, но все още не е дал класическата си проява.
В този момент обикновено човек усеща някакво мравучкане, парене, тръпнене, т.е. познатите за всеки човек, който страда от херпес симптоми, на които понякога забързани в ежедневието си не обръщаме напълно внимание. Това е всъщност момента, в който обаче ние сме заразни. Независимо дали става въпрос за херпес на устните или херпес в областта на половите органи. И тогава наистина можем да го предадем на партньора си или на близък приятел, с който, да речем, имаме целувка по бузата, възможно е да го предадем. Това често се случва в семействата, не често, може би, но все пак се случва в семейство, в което има малко дете. Да. Някой от родителите има херпес на устните или дори още не проявен херпес на устните, целува детето по челото или по бузата и на това място след това се проявява типичния обрив за херпеса, който безкрайно много озадачава родителите, но пък си има своето обяснение, когато родителя се върне назад във времето. Добре, казахме, че при децата е възможно да се появи на други места по бузките, по челото и така нататък. При възрастните възможно ли? Възможно е. Не е само върху устните? Не е само върху устните. Устните са най-честата локализация, тъй като обикновено човек се заразява от някой, който носи лабиалния херпес, най-често в резултат на някаква целувка или директно предаване с ръце е възможно, но нерядко при възрастните се получава също херпес в областта на устните, под окото, в зоната на ушите, дори в зоната на шията, т.е. мястото, където вирусът е попаднал, той си остава в тази конкретна кожна област в продължение на десетилетия напред. А разпознаваем ли е то в смисъл такъв по същия начин ли изглежда, както този върху устните? Съвсем по същия начин, обикновено обаче са по-големи херпесите, когато са върху кожата на лицето. Обикновено са големи колкото голяма монета или дори повече, пак с класическите прояви. Върху зачервена основа се появяват мехурчета, които предизвикват обикновено парене, за разлика от други състояния, които са свързани с сърбеж. В повечето случаи при херпеса имаме болка и парене, а не сърбеж. Добре, стигнахме и до най-важния момент – лечението. Вече казахме, че не препоръчваме никакви такива народни рецепти за лечение, да се обърнем към традиционната медицина. В кои случаи трябва да потърсим специалисти и в кои можем така сами да се справим с проблема? Всъщност в аптеките могат да се намерят изключително голям брой медикаменти, които не са на режим на изписване от лекар. Така че в повечето случаи, когато знаеме със сигурност, че това, което се получава върху лицето ни наистина е херпес, то е малко проявено, т.е. в размер не повече от няколко милиметра, и традиционно на това място се появява, човек може да прибегне към лечение, когато е напълно сигурен. В повечето случаи предполагам, че са мехлемчета и кремчета. Точно така. Има различни гелове, кремове, които проникват по доста добър начин в повърхността на кожата. Това, което е хубаво да се знае, че човек, всъщност ефекта на лечението зависи от това колко рано започваме да го прилагаме. Можем да предотвратим появата на херпес и неговото разрастване тогава, когато го уловим още в най-ранната фаза. Тоест тогава, когато има само тръпнене или леко зачервяване. Когато нямаме мехурчета. Да. Появят ли се мехурчетата, вече всъщност, за съжаление, сме пропуснали фазата, в която можем да го повлияем и ще трябва да изчакаме да отмине периода, който обикновено е 6-7 дни, не повече. Няма смисъл да се мажем постоянно с кремчета, щом вече има тази раничка мехурчето. Тогава е по-добре да се прибегне към лечение с антибиотичен крем, отколкото да продължиме да третираме с противовирусните кремове, но те наистина могат да бъдат изключително ефективни, когато човек го хване на време. Има малък процент случаи по-скоро, те не са малък като брой, в които се налага и лекарска намеса. Това е когато първо не знаеме какво е това, което се появява. Случаите за децата, които ви казах, много често водят старите семейства директно в лекарския кабинет, за да се разбере какво е това, което се е появило, да речем, на челцето на детето, особено когато е в много ранна възраст, и което налага вече по-активно медикаментозно лечение, когато има тенденция да се разпространи и да обхване големи кожни зони. Нерядко правиме ние лечението, ние като лекари имам предвид, тогава, когато херпес е с много големи размери. Когато, да речем, обхваща цялата буза, тогава обикновено се налага лечение с таблетки, които човек не може да си купи от аптеката без рецепта. Както и когато има съмнение дали става въпрос за обикновения херпес или за херпес зостер, който сам по себе си е доста сериозно заболяване, заразно за всички околни хора около страдащия. Така че в тези ситуации, когато имаме обхваната голяма кожна зона, тогава е добре да бъде направена консултация с лекар. Добре, и за финал, има ли начин да се предпазим от появата на херпес? Има ли нещо като превенция?
За щастие има начин да стимулираме имунната система. Всъщност активната имунна система и доброто общо здраве на организма са в основата на това херпеса да не се появява. Ние можем да носим целия живот с херпеса, но той изобщо да не дава прояви или да се проявява веднъж на 10 години при наистина много сериозен стрес, да речем, или сериозно друго заболяване. Обикновено всичко, което стимулира имунната система, имам предвид здравословното хранене, добрия общ тонус на организма, както и използването на имуностимулиращи таблетки, различни форми на медикаменти, растителни екстракти, които активират имунната система в този малко по-критичен за активирането на херпесите сезон от годината, е от изключително важно значение и може да помогне. Така че хората, които знаят, че имат активен херпес, е добре да правят имунопрофилактика в периодите на по-сериозното активиране на херпеса. Сигурно ще им помогне и за други неща. Със сигурност, да. Много ви благодаря за това гостуване. Това беше доктор Росица Денчева за херпесите. Ние продължаваме след рекламите. След малко в Така го правят жените ще се разходим задочно до Венеция, за да разберем подробности за предстоящия карнавал там от Румяна Балтова. Останете с нас!